премахнаха падналото дърво по пътеката от комплекс Орбита до пещера Русалка в района на заслона Бигора. Отстранени са и сухите дървета в отсечката. От дирекцията на природния парк предупреждават туристите при силен вятър да избягват разходките в района на заслон Бигора. В този участък гората е на близо 130 години и съществува риск от падането на клони и дървета. Припомням, че междуведомствена комисия направи оглед и констатира, че дърветата са предимно от вида бук, при който признаците на загниване не са ясно изразени. При лоши метеорологични условия съществува опасност от падане на дървета. За да се предотвратят евентуални инциденти, 25-метровите дървета от горната страна на пешеходната алея в опасния участък ще бъдат премахнати. Откраднаха 5000 евро от лек автомобил. Сигналът е подала 38-годишна жена от Каспичан. По нейни данни, кражбата е станала за времето от 14.10 до 14.40 часа вчера. Неизвестен, по неустановен за сега начин, е проникнал в паркиран Opel с шуменска регистрация. Автомобилът е бил спрян до паркинга на резервата Мадърски конник. Извършен е оглед, образувано е досъдебно производство. От полицията съобщават още, че неизвестен е срязал две задни гуми на паркинга трактор в местността Бустанлъка край село Лиси връх. По данни на собственика, повреждането е станало за времето от 17 часа на 9 октомври до 9 часа на следващата сутрин. Извършен е бил оглед, образувано е досъдебно производство. Административният съд Шумен насрочи дело по жалбата на политическа партия срещу Общинската избирателна комисия в Нови пазар. Оспорва се решение, с което е заличена регистрацията на кандидат за общински съветник. С разпореждане на съдия е указано на Общинската избирателна комисия в Нови пазар да представи заверен препис на всички доказателства, част от административната преписка по постановяване на оспореното решение. Делото е насрочено за 14 часа днес. Продължава приемът на заявления декларации за отпускане на целева помощ за отоплителния сезон през 2019-2020 година. До този момент в регионалната дирекция социално подпомагане в Шумен са подадени над 11100 молби, като от тях над 9100 вече са одобрени. Доходите, които трябва да бъдат декларирани, са 6 месеца преди подаване на молба. Декларацията. За миналата година са подадени около 10 000 заявления, като одобрените са били близо 8 000. Наблягаме на лицата, които са с увреждания, съответно на самотните родители, многодетните семейства и най-вече на самотно живеещите много възрастни хора. Крайният срок за подаването на декларациите е 31 октомври. Шумен е домакин на първото издание на конференцията Между Дунав и Черно море, която е част от тематичната поредица България – скритата арт дестинация. Форумът се провежда днес в регионалната библиотека Стилян Чилингиров – Шумен. Той е организиран съвместно от Община Шумен и Министерството на туризма. В конференцията участват заместник-министърът на туризма Ирена Георгиева, специалисти в областта на историческото наследство, както и представители на музеи от цялата страна. Темите са свързани с значението на арт-туризма в България и начините за привличането на повече туристи. Затварят временно улица Селиулов, Шумен. На 11 октомври, петък, от 18.30 часа до 23 часа ще бъде спряно движението в участъка от кръстовището с улица Милин Камък до кръстовището с улица Брезник. Временната организация ще бъде обозначена с необходимата вертикална сигнализация.